Клипът е направен с цел забава, да не се приема на сериозно. Аз се казвам Кирил Николаев Кирилов. По прякор брейк. Здравейте, пичо, аз съм Преслав, ето Трит Иванов. И здравейте хора, аз съм Алекс. Името ми е Мартин Скибидов. Аз съм Слави и днес ще ви представя Супер абонати, само тарикати. Ау, браво! И какво? Браво! Излиза! От най-хубавите неща, които съм... Що съм обиждал? Ще обиждам! Не дема гледа като обиждаме! Па после квичити! Ние сме оркестър, Мечо. Най-доброто! Дай пари, дай пари, дай пари, давай пари за харчене. Само дам пари, като банкомат. Жената вика ми, дай пари, давай пари за кволиме. Слушай, чага! Ключеци! Аз обичам мръсни ключеци! Дай! Браво, поздравления! Не, всичко е много професионално. Здравейте! Алпер Чочев, балкански лъв! Окей. Давай на дебелия, ти казахме, дай бе! Какво го жалиш? Пука. Правим по милион на година и си с Ламборджини се прибирам с лимузина. Амстердам. И това беше клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако искате още такива, се абонирайте.